Спортен клуб по лека атлетика Беро е награди най-добрите си лекоатлети на официална церемония, която се проведе в парк хотел Стара Загора. За лекоатлет на 2017 година бе избрана Мирела Демирева. Най-високото постижение през годината на Демирева е седмото място на световното първенство по лека атлетика в Лондон това лято, както и първо място на висок скок на международния турнир Самарско знаме плюс сребърен медал от Балканските игри. Мирела Демирева не успя да присъства лично на церемонията по награждаването, но благодари с видеопоздрав от Испания, където в момента е на тренировачен лагер. Здравейте, Берое! Извинявам се, че днес не успях да уважа празника ни, но съм на лагер. Време ми е на мен отново да потренирам. Искрено ви благодаря за подкрепата през тази нелека за мен година. Благодаря ви, че отново уважихте труда ми. Надявам се да сте здрави. Другото знам, че си го можете. Да вярвате, скачате, бягате, хвърляте и мечтаете. Сигурна съм, че с таланта, енергията, ентусиазма и любовта на всички вас към леката атлетика, най-хубавото за всички нас те първо предстои. На здраве и със здраве, весел празник и до скоро! Клубът отличи още 9 свои състезатели, които заедно с Демирева оформиха символичния отбор на 10-те най-добри лекоатлети в спортен клуб по лека атлетика Берое за 2017 година. Това са спринтьорът Денис Димитров, Иван Попов, Диляна Юргачкова, Елеонора Драгиева на висок скок, Велинко Валенко, Стефан Стефанов, Марк Славов на хвърляне на копие, щафетата на клуба в лицето на Живодар Костов, Александър Стайков, Алекс Йорданов и Живко Георгиев и Милен Пасков, за когото това бе последно отличие в кариерата му. През тази година той направи и своя бенефис. Почнахме от нулата, а сега сме най-добрия клуб в България. С най-добрите състезатели. Безспорно. Безспорно. Да, всъщност, знам кой е състезателя, който изпуснах. Само, че тя няма тук, затова ние виждам. Това е Мирела, разбира се. Все пак е вице-олимпийска шампионка. Но тогава нямаше никой, а сега сме много. Искам да кажа следното нещо, тъй като вече съм в София от една година. И когато ходя да тренирам, дори вече само за удоволствие, какво виждам? Една дезорганизация, всеки подскача, пречи на другия и така нататък. Тук влизаш в залата и виждате как малките са супер организирани, двата края, големите тренират. Това там го няма. Така че организацията на този клуб е на топ ниво. Спортистите бяха наградени с купи, връчени им от заместник кмета на Стара Загора, госпожа Красимира Чахова, и бяха поздравени от члена на управителния съвет на клуба, госпожа Емилия Драгиева. Тя предаде и посланието на президента на спортен клуб по лека атлетика Берое, господин Иван Колев, който пожела на над 500-те членове на клуба, сред които и много деца, здраве и още по-високи спортни върхове през новата 2018 година.